Обещания от Аманда Стерс е роман равносметка на един привидно пълноценен живот, белязан от раздвоение между две роднини, два езика, две имена и две същности на героя, които той така и не успява да съвмести и примири. Романът е определен от критиката като една от най-успешните творби на Аманда Стерс. Александър, наричан Сандро, е потомък на богата италианска фамилия с бедна французойка. Лятото прекарва в италианското имение, а зимата в апартамента в Париж. Сандро израства с надеждата, че винаги ще следва нещо хубаво, че всичките му мечти ще се сбъднат. Но така ли е? Обещания за бъдещи щастливи дни. Сандро ще се превърне в мъж, преживял много съмнения, мимолетни наслади, голямата любов, истински приятелства и предателства и ще се опитва винаги да търси себе си. Той рядко ще живее в настоящето, винаги ще преследва бъдещето, защото в главата му това е щастието. Аманда Стерс, псевдоним на Аманда Кефлек Маруани, е френска писателка, сценарист и режисьор, автор е на повече от 10 романа, преведени на 14 езика, сред които моето място на снимката. Мадлен, остатъкът от нашия живот, театрални пиеси, творби за деца, адаптира за голям екран и режисира няколко от романите си, сред които ще ти липсвам Светите земи и обещания.